Земеделие се прави с отдаденост и професионализъм, а високият добив – с здрави и добре изхранени растения. Вече 20 години успешните фермери избират Лебозол – широк спектър листни торове за конвенционално и екологично земеделие. Заложете на сигурните резултати с продуктите на Лебозол. С Лебозол печелят растенията, печелите и вие. По-качествена продукция, по-добри добиви, по-висока добавена стойност. Лебозол – ние мислим и работим за вашия успех.